го души. Няма. Ето, показа се. Мисля как ето го излиза сега. Да. Махни го това глупак там. Нека да гледа какво Къде пред гледа? Толкова глупав котаракът сме виждали. Видял, че глупав. Ето моят мама глава да се е показала. Да. И той е заболява за това. Да. Но има един шамар. Свети там, не може да се движи. Но където му тикват. Да. Това му е плацентата. Да. Как са завити като... Все имаш килограм кашкавал, килограм. Да. Това трябва да е по-светло така на вид. Ще ви серия. Да. Къде отиде? Виж го в една страна. Дръпни го пашката. Ето го. Ето сега ще излезе. Да. Шарено майче. Шерено ли? Да. И сразу май. Още малко. Още малко му. Това е малошенцето, виж. Къде има машенцето? Ето го тук ошенцето. Ето го. Излезе. Да. Чакай сега. Махни го това глупак тук, че иска да го изяде. Чакай му. Чакай, още е сега. Другото котенце сега да не смачка. Да не смачкай. Да. Ето го другото тук. Чакай сега това да решим. Ето го, виж, че излезе цялото. Тя ще се го облича. Той иска да ги изяде. Я му удари един шамар. Видял цяло. Много глупав. Това обаче е много интересно. Вижда го какво е. Ела от тази страна е бутна на гласия. И двете ела от тази страна. И извърти. Да, извърти я тук.
Как те извърта? Извърти задника към тебе. И двете да са. Не, остави я, тя си знае сега. Сега току-що го е родила, да не я закачаме. Хубаво. Диша. Дръпни със светлината да влезе. Виж каква малка мутунка има. Това е живо същество, бе. Я го приближи малко с вареното. Приближи го. Виж как се отваря устичката. Не иска да диша. Иска да диша. Да. То затова така. Много се смота, не? Да. Това второто май прилича малко на Мигелчо. На Мигелчо чака да изде някой. Много глупав Мигелчо. Не удари му шамар. Това къде отива? Отива на топло. Удари му шамар на този мръсник. Това къде отиде? Чакай, ако може да изденеш. Ето го, виж го. Но това не се вижда, тя ме взимава. Ето го. Това бебичко има на гърдите. Да, като Мигелчо такова същото. Каква душичка малка. Мигелчо Изито. Кой вика така? Чакай да се сложи малко чай да се стопи. Да. Стопи го това готовче. О, пашка. Всичко им е развито. Всичко си имат. Всичко имат, да. Опашка, крака, даже и пръстчета на краката. Колко ли ще роди, не знам. 3-4 може да роди. Гелчо! Глупав Мигелчо. Какво чакаш да едиш? Само за ядене мислиш. Прасе.